Но просто аз знаеш, що го обичам, защото е много практично. То е много хубава материя. Ами И е материя, с светоотразителни ленти, на качулката. Тук има копченце, нали, качулката да не пада. Тази хълка е много здрава, много е хубаво зашито. Копчетата отдолу, всичко му е разкошно. Формата му самата, ергономичната, обаче той е малко по-удължено. И това също много ми харесва, защото фактически аз много често им мушкам опашката долу. Да не се цапа. Да, тя влиза вътре и просто е така. Дори бих посъветвала хората, нали, да си купуват един размер по-голям. Точно заради това. За да можеш да прибереш опашката и така. Много ми харесва. Просто много ми харесва. На мен много ми харесва, че на всички дрежки има хълки и могат да се използват за по-малките кученца. Да, това е голямо удобство. За да не се слага на гръдник или голямо удобство. И който търпи качулка, примерно моите нямат проблем с качулката, според мен то се и учи вече, то е до навик. Но ако пък не търпи, нали, повечето дрехи нямат това копче тук, което да захваща качулката и тя ги захупва и те си навеждат така главичките. А тук няма такава опасност. Просто според мен това е едно яке, което наистина всеки трябва да има. С памучна подплата, освен това. Не е яке, което да е, нали, е така просто ушито вътре с ръбовете и с всичко. Просто е направено много добре. И да, продавам си го. Машинка, ела да ще обличаш